Това, което виждате отзад е изгорял травопост на Столичен автотранспорт в гараж Земляне. Той би трябвало да захранва газовите компресори, с които се зареждат автобусите, т.е. тяхното гориво. А там това, което се вижда зад оранжевата сграда до улица Житница е друг травопост, който е изкарано въздушно трасе. Ето този кабел, той се вижда, който стига, доколкото виждам, до изгорелия травопост. И предполагам, че са изградили едно временно табло. Какъв е проблемът? Проблемът е, че този изгорял травопост, той осигурява мощността на газовите компресори. Ако не работи или по-скоро има намалена мощност, не знаем, защото автотранспорт не са ни казали за това нещо. Не знаем с каква скорост се зареждат автобусите с газ, което означава, че може да има забавяне на курсове на градския транспорт, поради това, че събират много автобуси да се зареждат. Може да има проблем с климатизацията на автобусите, защото сега в топлото време те пътуват и харчат повече газ. Въпросът е какво се случва в автотранспорта, защо се правят такива въздушни трасета, защо Общински съвет не е уведомен за този проблем. Въпросът е колко е струвало това съоръжение, каква е причината да изгори, въобще как може такива неща да се случат без никой да разбере. Ето на какво прилича в момента съоръжението. Разкопано е всичко.